Харесват ли ти автомобили? Дай на нас. Затова гледай Renault Austral зад вулана. В неделя, 19 ноември от 19 часа, ще разкрием всичко по работата на този автомобил. Каква е визията му? Удобен ли е интериорът? Комфортен ли е на пътя или работата с Alpine трансформира поведението му? Става ли за семейни нужди? Абонирайте се за канала Зад вулана в YouTube сега, за да застанем удобно в Renault Austral Esprit Alpine в неделя, 19 ноември от 19 часа. До тогава!